Здравейте хора, аз съм Лагаров и добре дошли в още една поредица на Half-Life, а именно Half-Life Blue Shift. Както знаете, има две отделни Half-Life единички, едната е Blue Shift, а другата е Opposing Force. И ние ще започнем с Blue Shift, като цъкнем на Medium и ей сега ще ви кажа като цяло историята. Преди това искам да ви кажа, че ясно ми е, че има само Half-Life и само GTI като цяло двата ми канала, но скоро ще започна да ви да разнообразявам контента. Ей, какъв си ти? Та, ще сложа само пауза и да, ще има разнообразие, ще има повече неща. На 20 април, хора, ще започнем поредицата на GTI Vice City. И този приятел на тениската ми също казва така, че ще има разнообразие и ви поздравява, така че всичко е точно, хора. Нека да започнем с тази поредица. Ние тук сме Барни. Барни, който ни спасява в Half-Life 2. И в момента сме Барни, който отива на работа в Black Mesa. И нека да видим какво ще стане. Смисъл, не сме Гордън Фриман, а сме Барни. Барни, хайде! Играта между другото се превърта може би за около час, час и половина, така че ще има 3-4 епизода максимум. И да, след което почваме Opposing Force и почваме някакви разнообразия, по-готини неща, игрички, специални видеа. Много благодаря за 50 000 абоната в геймер... нормалния ми канал, съжалявам, още спа буквално преди малко станах. Ще има специално видео, ще ви раздам едно готино нещо, което някой от вас вече знаят какво е. И да, нека в момента да продължаваме към нашата мисия. Отиваме на работа. То влак ми изглежда доста стар, някакви тук искри. Имам чувство, че нещо се срути в момента. Дали има някакъв истерек някъде? Ей, това не е ли професор Магнусън? Магнусън? Ей, пичага, братен, много си нуб, сори, гейм овър. Пичагата буквално беше много учена, защото го биха на играта. Окей, започваме точно като Half-Life 1. Надявам се тия поредици на Old School игри да са интересни, буквално много хора ми казват, що играеш стари игри, имаш хубав компютър. И аз ами не знам, защото просто заради носталгията искам да ви покажа на някои от по-младите на вас, нали, някои готини такива стари игри, които може да въртнете, дори и на по-слаби компютри, не знам. Както ви казах, скоро още игрички, така че ще има пълно разнообразие, просто в момента има малко така работа в личния живот. Вау! Тони's Pizza, пицата на Тони. Ей, кой от вас се казва Тони? Дължите ми една пица. Хело, мога ли вече да слизам? Excuse me. О, сега ще трябва да... Те чакам ли? Що просто не го лонг джимп? Джимп на бъртле. Смисъл, можеш да се засили се оттам, е така бам. Ама ти си тър-тър-так, така че бат тетар по-бързо. Security checkpoint, окей. Ще quick save на за всеки случай, просто защото ако нещо стане и трябва цялото нещо пак да го гледам, ще се отчаям. Искам да видя как ми е в YouTube вила. Default for... О, 90, трябва да го направим на 111. И вижте като е по-разтегнато, колко по-хубаво е така. И мисля, че тук трябва да слизаме. Само искам да погледам дали съм сложил high quality моделите. Обаче откъде беше тая опция? Окей, мисля, че нямаме така опция, така че няма значение. Като гледам моделите са high quality. Изглежда, че ще имаш тежък ден, дълъг ден. Слизи надолу, Калхун. В смисъл, казвам се Барни Калхун. Калхун ми е фамилията. Учил съм 2 години в някакъв колеж, но не съм завършил колежа. Тук ми пише, нали, какъв съм аз и съм работник в Black Mesa. В момента слизаме на най-долния етаж, защото доколкото знам трябва да фиксираме някакъв развален асансьор или нещо от този сорт. Нещо развалено трябва да... Level 3, това е най-долното ниво, майче. Или едно от най-долните. Това е пъти, по който Фриман минаваше и... Я ги гледайте тия! Ей! Леко само да не се обърнете с тия мотокарчета. А, между другото, това там мисля, че е Фриман в това бушче. Им при то не се вижда, но като цяло историите са навързани. В този ден, в който аз идвам на работа, Фриман отива за експеримента и всичко се обърква. Но това беше малък спойлер, сори. И сме тука, да, смисъл. Като цяло, хора. Трябва ли да излизам вече?
Окей, okay, като знаете, когато Фриман минавал тук, има просто един в началото, мога да върнете клипа ми на Half-Life 1. В началото, когато Фриман е във вакуум, ще има просто един, нали, работник, който така треска на вратата да му отворят. И в момента съм аз, трескам на тази врата да ми отвори. И като цял Гордън Фриман трябва да мине в момента. И чакай да опитам да отворя. И в момента, хора, това сме ние. Това е Гордън Фриман в Half-Life. Ето ни нас, Гордън Фриман. Това на първия ни ден, когато започваме Half-Life. Какво ме гледаш, бе, Фриман, братле? Братле, като играх, скачах из целия влакът е нормален. Окей. И ние още трескаме на тази врата, както знаете. И затова като цяло е интересно, защото просто са навързани историите и като цяло мисля, че ще видим Гордън Фриман отново. Кахун. Има много проблеми тази сутрин. Оу, нямаш на идея какви проблеми ще дойдат още тази сутрин, братле, смисъл. Само ако знаеш Фриман какво ще направи. Да, нека да отиваме на работа и да видим какво ще трябва да свършим днеска. Хело! Кво? Братле, ще ме гледаш така? Братле, какво? Окей, не иска да ми говори. Какво не мога да отидеш на смяна, докато не си си облекал униформата? Окей, да е, сложа тъпата униформа. Какво толкова човек не може да бъде себе си поне един ден в този град? Това е това, искам, не може. Ууу, ако падна от тука... Окей, мисля, че ще падна от тука. Ау. Хело! На това му казвам събуждане. Има проблеми с системата. Надявам се да си готов за дълга смяна. И буквално Shift е смяна като смяна, нали, на работа. Играта се казва Blue Shift, синята смяна. Явно заради този портал, който се отваря, затова синята смяна. Не знам, а тук ли трябва хода? А не, знаете ли, че аз май че трябваше да слезна с този асансьор, така че... Мисля, че трябва хода на тук някъде. А, да, Personal Facilities. Тук са ни личните вещи, значи един вид. Оу! Thank you. Hello! Да ти помогна да си върнеш обувките. Окей, трябва да намерим Кахун. Кахун, Филипс. Добре, къде е моето шкафче, що нямам шкафче? What the fuck? А, Кахун. О, да. Окей, вече сме пълно екипиране като ето пичага. What up, Mr. Policeman? Мога ли да... Искам да се измия и аз ръцете, братле. Виж колко съм възпитан, няма да... О, добре, да ще спра... А, не мога да спра чешмата. Sorry. Повредена туалетна. Добре, тази база е мега развалената. Окей. Okay. Душче. Не може да пуснем душчето. Или по-скоро не искаме да го пускаме, докато сме в униформа. Така. Ами сега... Оу, може да си изсушим ръцете също така. Супер. Ами нека да отиваме на работа, вече мога да влезем. Къде беше обаче? Мисля, че беше на горния етаж на това място. Да, ей, там е. Окей, okay, нека дългата ни смяна да започне. Знаеш, че не мога да отидеш на работа без униформата, ама чакай, аз току-що си взех униформата. Добре, какво пропускам? Явно съм пропуснал нещо. Хора, съжалявам, че бързам така и скачам напред насадката нормален, но просто искам да започнем да играем. Катиня, кантиня, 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 кантиня. Окей, на макс сме. Какво изпускам? Чакайте, тук ни беше шкафчето. Окей, всичко си взехме. Кахун. О! Ей! Ей! Теория на конспирацията, истината за извънземните. What? Това е нещо като Easter egg. Това не мога да го отворим, обаче вижте. Това са снимки, може би, на жена ни, това са реални снимки. Представете си, кое ли е това момиче в реалния живот и какво ли прави в момента тя? Чакате да чете някакви интересни книги, но забравяме нещо, не знам какво е. Може би трябва да вземем пистолет от някъде или... Нямам идея, честно казано, или да направим нещо преди това. Може би съм пропуснал тук нещо, да говоря с тебе. Hello! Има ли някоя копче, което мога да натиснем да проведа... Повреда всичко явно, не? Не трябваше ли вече да си се насмяна? Ами, о, ето какво изпускам. Нека да се видим по-късно, ще ти купа бира. В момента съм заед, ами като си заед, братле, какво трябва да правя? Окей, значи сме на тук в асансьорчето, окей. Няма къде друга да сме в момента.
Whose world is this? The world is yours. The world is yours. В момента се гличнах, нах. И този път не се бъгнах на това място, обаче. А, да. Това е другото място. Окей, продължаваме. И току-що онзи долу ми каза просто отиди до някакво си място, защото си имали някакъв проблем и трябва да го оправиш, така че явно аз съм човекът за всичко тук. Нека да го оправим. Така. Окей. Тук само за персоналът. Да, и какво трябва да правим? Вау, това е крипи стаичка. Може би да цъкна това? А, това са камери. Ей, това не е ли Гордън Фриман? А, не. Това е този материал, който те се опитват да телепортират в Half-Life 1. Буквално в момента подготвят нещата. Може да видим какво е тук? Окей. Този там си тренира просто. Добре. Добре, да. Вече мога да го махна. Мога ли да го махна вече? Окей. Нека да видим какво има тук. Просто професор. Ау, това е Гордън Фриман. Добро утро, Гордън. Гордън отива за експеримента. Само ако знаеш какво ще стане. Ами, мисля, че това беше тук. Вече няма нещо, което да гледаме. Да, това беше нещо като малък истерек. А сега на къде? Окей, okay, вече мога да се махна. Плиз, махни се от тук. Окей. Okay. Ами, тук мисля, няма нищо, което да правим. Така, явно от тук някъде. О, боже, то трябва да го цъкнем това, за да се отвори. О, фак. Да, здравей. Хелло. Дай ми някоя пушка. Искам помпа. Бъртле, ще извада на края козия крак. О, ес. Значи това нещо не е... Знам, че може да не ти е ден, ако искаш мога ходиш да стреляш малко там. Често казвам, не ми занимава хора, но виждате ли... Виждате ли гадния aimlock? Трябва да махнем aimlock, защото е много гадно. Обаче как да го махнем? Не виждам никъде... Аха, ето го, aimlock. Добре, още го има. Auto aim... Джойстик люк. Добре, още се льоква. Защо? Защо не мога да го махна това? Това е много гадно. Добре. Окей, ще опитам това да го оставя сега и да го погледна малко по-късно. Честно казано, не ми се стреля тук, така че нека просто да отиваме на това място, на което ми казаха, че ми трябва униформата. И явно ми е трябвало и пистолета, за да отида там, най-вероятно. Така че вече може да се връщаме. Хело! Не мога ли просто да чупа това стъкло и да мина от тук? И сега отново трябва да минем през бъгавия асансьор. Хора, дано да не се бъгне. Успях да го направя като просто скачах, ей така. Просто ако са бъгнати, асансьорите ще е много тегаво, но не. Може би е само в началото там. Така. Хайде, шефе, вече ще ме пуснете ли да мина? Не, не сме на тука. Ей, на тука сме. Хело, мога ли вече да продължа? Thank you. Точно когато си мислих, че е бък. Yes. И нека екшен да започва. Най-вероятно трябва да започне рано или късно. Какво става? Ехе, какво направихте, бе, удаци? Окей. Това не е за нас. Кахун. Помолоква на главата. Човек ще автосейвна, за да те стрелна. Окей, окей, окей. Това не сте го видяли, нищо не е станало. Нека да цъкнем всичко просто. Дън, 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 дън. Уху! Аха, проблема е... What? Какво гръмна току-що? Не знам дали беше там, но... Трябва да слезем тук, за да поправим... Нещо, което трябва да поправим. Господин човек за всичко идва. Само идиот като мене биха пратили тука. Е. Какво трябва да цъкна това най-вероятно? Какво? Имам чуш, че има нещо там. Ехо, чух някой. Това ме е доста крипи.
Не бих искал да работя на това място. О, това още по-крипи, хора. Шит. Вау. Окей. Липсва ми козият крак. Трябва ми кози крак, хора. Много е гадно без него. Чувствам се слаб без него. Ако ми свършат патроните, какво ще правя? Ако ми изкочи нещо в момента. Кой знае какво се крие тука. Вау. Гордън Фриман, това... Джимен. Хора, започва се. Щом видяхме Джимен, вече знаете, че се започва. Аре де. Искам да вляза. О, да. Уи. О, що се отваря навънка? Ха! Лоунинг. Добре. Къде е това място? Почта става скучно вече. Вижте му челото, прилича като някакво... като... някакво извънземно. Им пред сякаш има някакво лице на челото му. Вижте двете очи и самата уста, носа. Вау, това е крипи. Братле, що ме гледаш така? Окей. Quick save за всеки случай. Страх му от асансьори вече. Ако се бъгне нещо, трябва да го мина това цялото пак. What the fuck? What? Не, не се бъгвай. Моля те, не се бъгвай. Окей, има... What? В момента се бъгва и сякаш някакъв дух ги обсебва и ги убива и просто пише мислим failed и ги уби. Уау, това е много странен и крипи бък. И мисля, знам как да го фиксна, ако заключа FPS-а. FPS е макс на 30, тъй като повечето стари игри, когато са над 30 FPS имат бъгове. Ако сложа 30 кадъра в секунда, мисля, че в момента няма да стане. Като лагва така. Това дори не са 30 кадъра, това е супер бъгнато. Лагалдов има фикс за всичко, хора. Това да го научите от мене. Ако някоя стара игра ви бъгва, просто вижте ако можете да заключите FPS-а и ще се оправи. Сега ще го оправя, няма да лагва така спокойно. Сега ще сложим 900 FPS. Пичага, спасихте от злия демо, който се опита да топ себе. Ха-ха-ха. Какво ме гледаш? Братле, ще извикам пак демона. Демона на FPS-а. Това е демона на FPS-а, хора. Демона на многото FPS. Това е цената за многото FPS. Да просто да умират хората. Е така изведнъж. Какво стана? Този сенсор не побива тръпки от него. Слизаме доста надолу в базата. Тя почка да... откачат. Кажи бе! What? Какво се случва? О, Вортигонт! Хвани го! Хвани го! Не! Барни! Не, аз съм Барни! Вау! О, не! What? Вау! Кажи ми, че си жив още, бъди с мене, моля те! О, не! Асансьора се развали и падаме надолу! О, не! В момента сме в ада. На дъното. На базата. И това нещо се случи, защото Гордън Фриман активира портала. И стана проблем в системата. Извънземните от планетата Зен се спалнаха в базата. Портала отворени вече. Не знаем какво да очакваме. Извънземни. Кози крак!
Окей, okay, време да оправим FPS-а, пишеме за вас FP... не FPX, FPS Max 999. О, да, това вече е друго. Къде си? Прасе гадно! Прасе гадно! Прасе гадно! Няма да ми даваш ултразвук. О, колко много кашони, това е толкова satisfying да ги чупите, просто уникално. Уху! Окей, време е да спреме и да се хелнем. Млъкни бе! Млъкни бе! Абе, млъкни бе! Млъкни бе! Не мога да го спреме, жалко. Ей, ми ще взех патрони от тия кашони. Мале, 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 мале. В момента Гордън е някъде из базата и вилнее много, ще е яко ако са го направили така, че да може да видим Гордън. Играл съм играта преди много, много време и си нямам на идея. Тогава дори сигурно не съм знал, че това е Гордън, ако съм го видял. Уоу! Е, това не трябваше да го правя. Хора, не си направих много готина услуга в момента. Уу, поне тук има някакви аварийни лампи. Хейхо! Има ли някой? Някой? Уоу! Уоу, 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 уоу! Това е токсична вода, която дори убива. Ей, чакай, ти защо умря? Ти защо не умря? Спокой, ти ще умреш. Окей. Okay. Има ток във водата или токсичност? Да, вижте ги, те умират. Уоу! Мисля, че искам да стрелна и това. Обаче явно не става. Хайде, Барни! Уу! Пада ли гърми? Не. Ей, патрони! А, уж трябваше просто да фиксаме някаква стълбичка. Бъртле, защо се криеш? Няма нищо страшно! Ей, тага ни е различен. If you do make it to the surface, don't tell anyone I'm down here. I think they're trying to kill us all. Now get out of here. The canal is where you want to be. Единственият път, през който можеш да минеш, е стария канал. Ако се изкачиш и избягаш, мини през канала. Не казвай на никой, че съм тук долу, не искам да ме намерят. Имам чувство, че те искат да ме убият. Мъртле, знаеш какво стане? Бам! Сори, сори, окей, окей. Значи трябва да минем през някакъв канал, през който трябва да избягаме. И да, къде е то канал? Чувам някакви водички, така че може би е някъде тука, но бях долу. Аха, свана го. Easy as that. Ако падна от тука, ще ми вземе HP, но всъщност ако падна от тук, няма да ми вземе толкова. Окей, вече съм тука, така че трябва да рискувам и да скоча. Ей! Ау, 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 не, не така. Окей. Okay. Малко по-добре. Ей, what the fuck? What? Хайде. Къде е този канал? Уху! О, не, Вортигонт, не, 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 трябва да си използвам. О, не, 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 не. Прасе гадно! Прасе гадно! Не, братле! Що атакува Вортигонда? Що атакуваш мене? Окей, okay, цъкаме това, цъкаме това. Не може да го цъкнем. Продължаваме на тука. Заключено. Може би ако го ударим, ако ударим нещо... Не сме на там. Чух нещо като фенерно, мисля, това беше ехото. Готино. Дървен кашон. Удря на метал. Прасенце! Ела тука! Ха-ха! Не мога да избягаш от Барни! Ау! Това явно е болало! Уху! Очаквам нещо да ме джимскейра, но тук явно не. Това най-вероятно трябва да го избутаме. Аха! Ей! Контрол на крана.
Окей, това трябва да го цъкнем най-додолу, предполагам. Сега този. И да скочим от този на онзи. Мисля, че така е, окей. Уху! Уху! Окей, направихме го! О, не. О, не. Добре. Айм, Лока е много, много гаден и не мога да го махна. Братле, няма си хеба патроните за тебе. Искам просто да махна гадния. О, не. То ще ми спържи. Не. Ами, тук надолу е каналът, майче. И майче, ще спирам този епизод тук някъде, но ми е толкова интересно, че искам още малко. Аха, ето го канала. Ами тук. Добре, на къде да тръгнем? Има толкова много пътища. Нека да проверим всичко преди да... Не мисля, че трябва да влезна там. Да, това е канала, но пише, че има смачкване на бокуци. Демек, най-вероятно ще трябва да изключим тези, защото има и долу и просто ще ни смачкат. Най-вероятно така ще трябва да направим. Или просто да... Ау. Това не беше готино падане. Или просто ще трябва да минем отгоре, най-вероятно. Да, най-вероятно трябва да го навием това нещо. Хайде. Искам да видя какъв ни е тага. Security Checkpoint Area 9. Ау. Да, знаех си. Окей, сега вече трябва да влизаме там. О, ес, може да се хелнем напълно. Е, това е схабено. Окей, поне има малко хелт. Някой от вас ми беше казал, че зависи от трудността на играта. Тези хелът по... имат различен хелт в тях. Примерно на Easy мисля, че 75, на Medium 50 и... Всеки случай тук има вортигони, които ще убия. Да. Окей, нека се връщаме. Ау. Окей, знам пряк път. Уу! Шед. Окей, просто скачаме тук. Уоу, нещо ме завъртя сякаш. Там няма да ни е много готино, ако минем. Това не работи. Добре. Ако се опита... Не. О, сетих се. Има нещо като експлозиви там. И най-вероятно ще трябва да направим ей така. Или пък не. Ей, намерих някаква стълба от тази страна. Най-вероятно трябва да се качим тук. Да, тук определено не сме били. Хайде, Барни. Управи този асансьор, най-светне. Ей, хе, отново ли ти е гадости, бе? Ами хора, ще приключвам този епизод тук. Надявам се да ви харесва тази поредица, която проще е много кратка поредица като цяло. Не знам, просто очаквайте много, много яки неща като цяло и двата канала отскоро. Така че, да, благодаря ви за гледането. Надявам се да ви е било интересно. Аз бях Лагаров, ще се видим следващия път и чао! Пис. Това се бъгна. Нека да го направим като хората. Не! Не ме изяжди! Не! Не ме изяжди! Не! Окей. Peace out.